Документирам. Нищо бе огънче, да те се бъдат. Ще стои огънче. Са предали. Тебе си пушил цигари. Не казах, те казах. Чекай, мама. Само, че мама ти... Няма почивки бъдат. Докато умреш. Много бързо. Че аз тази грека ще изкарачи. Тя е един. Дебилът мама трябва да е. Дай са. Малка къде е? У вас ли? У баба си, тя тренира на баба си. Никой не се обажда. Ние се обаза да кажа да се приберете. Там се спи всичко. Да. Не се обажда въобще, не е сме. Ето и готино, че лятото я оставяте там, спокойствие цяло лято. Тикайте на работа, не става. Не на работа. Балет на работа.